И здравейте, приятели, както виждате днес се изправяме срещу отборът на Хъдърсфилд в Купата на футболната лига, ако не се лъжа, мисля, че така се казваше този турнир. Да, Купа на футболната лига, точно така беше. Това трябваше да е третия епизод на кариерата, обаче преди малко прослушах записа от вторият епизод и след като го прослушах, разбрах, че имам проблеми нещо с слушалките, тези, които ви използвах, и записът изобщо не е чист. Има някакви шумове, които се чуват, гласа ми почти не се чува, затова го изтрих. Та да ви кажа, там минахме първи и втория кръг от английската лига, Висша лига. Първият матч играхме срещу Арсенал, паднахме 1-0. Вторият кръг играхме срещу Бърнли и ги бихме с минимално 1-0 след куп пропуски на нашите момчета. И така се стигна до този матч, където, както виждате, играем срещу Хъдърсфилд. Да добавя нещо интересно. Ако сте наблюдавали в склад репорта, който бях направил в първият епизод, сте видяли, че Дани Уорд е под наем в Хъдърсфилд и днес именно той е на вратата. Да видим как ще се справи той срещу нас, срещу родния си отбор, така се каже. Така, както виждате, тук опит за удар от играч на Хъдърсфилд не се получи обаче. И сега Садио Мане. Добре намира Емре Джан. Емре Джан към Фирмино. Така. Адам Лалана с топката. Много добра игра в защита обаче. Тук това трябваше да е изстрел, обаче без искам да направих. Льове сега, не знам как точно се произнася. Ван Лапара тук ни донася тъч. Така. Страхотна техника от Мане. Около грубо бе спъна тук. Да, знам, че има малко батерия на джойстика, не се притесняй. Така, съдията в крайна сметка не дава картон за това действие на играчът на Хъдърсфилд, но вече си има едно на ум за напред в матча. Така. Ето го и центрирането. О, какъв удар с глава тук на Ориджи, ако не се лъжа, бе това. Именно топката отново бе към него насочена. Този път обаче той бе спрян. Много добре бе опазен. Тук Марко Горич малко се позабави. Топката се пак стига до Роберто Фирмино. Той за Мане. Мане тръгна сам да минава играчът на Хъдърсфилд, не му се получи и сега Хъдърсфилд са в атака. Тук тъмън си виках, че Горич я спре, не му се получи, в крайна сметка тя все пак бе спряна. Така, страхотен извеждащ пас към Садио Мане. Садио Мане търси Ориджи. Успя обаче да играе той с глава тук. Тази ситуация и нова атака за Хъдърсфилд. Нека видим. Реално време извършва нарушение. Съдията обаче дава авантаж. Ван Лапара тук се справя страхотно с защитата ни. Много лош изстрел обаче. Над вратата и то много над вратата. Александров сега. Не видяхте как няма да можете да видите как се справи той в първите два мача, но поне според мен се представи на едно доста високо ниво. То тъч не е ли за нас? Както и да е, Лалана пак си взе топката, обаче бе избута много гадно тук. Нов тъч за нас. Преста така ста. Тук просто страхотно виждане на нашите футболисти. Изстрел на Роберто Фирмино. На сантиметри покрай вратата обаче. Разминават се наистина за сега играчите на Хъдърсфилд. И онова добро отиграване след удара с глава на Дани Уорд определено ги спаси до голяма степен от гол. Така. Добро разиграване между нашите момчета. Следствие атаката е спряна и започва нова такава за Хъдърсфилд. Обаче да ви кажа, Хъдърсфилд нищо, че са трето дивизионен отбор, ако не се лъжа. Да ви кажа, доста стабилно си цъкат момчетата. Вярно е, че не разполагат с кой знае какви футболисти, ама си имат някакво ниво и разцъкват добре момчетата. Виждате как разиграват добре в тяхната половина. И сега тук много добър извеждащ пас е този опасен футболист Ван Лапара. Там обаче опитният Жоел Матип се справя без проблеми с него. И сега Садио Мане.
Тръгва напред Садио Мане, просто няма спиране. Уникална скорост от Садио Мане. Навлиза навътре той. И нарушение тук обаче в полза на Хъдърсфилд, което не знам как точно го прецени съдята, тъй като не смятам, че имаше нещо нередно в действията на Мане. Както и да е, опит за подаване към Фирмино, извинете ме. Но той не се получи. Дани Уорд пуска напред топката. И сега, Ван Лапара отново. Главно действащо лице в матча за Хъдърсфилд определено. Така, Уелс сега тръгва напред. Деян Ловрен обаче го спира добре. И сега нека видим тук в последните минути дали няма да случи нещо по-интересно, да, но не. Разбира се. Айде бе, заметим топката бе, 100 часа. Добре. Справихме се. И направо да преминава към второто полувреме, викам аз. Така, 0-0. За сега нямаме толкова много положение, но на втората част да може да вече да се поздравим с трите точки. Както се казва. Така, Мамана ще изпълнява тъча. Марко Горич ли бе това? Да, това е той. Пасът сега именно за него. Горич добре задържа. Намира тук добре. Ориджи тук просто не се справи както трябва. Добре. Пасът е за Адам Лалана. О, какъв невероятен шпагат тук. Не. Той Горич тук ги разнищи. Обръща се Ориги. Нарушение се нещо. Ау, няма ли такива? Оу! Това изобщо не го очаквах. Трябваше по-добре да бият тази. Намере Джанс удар право в тялото на вратаря. И сега Марко Груич. Марко Груич! Града! Добавка и гол! Гол Роберто Фирмино отбелязва. Това е бе, браво бе! Страхотен изстрел на Груич. Той обаче нямаше достатъчно късмет и топката се удари в градата и при добавката вече Роберто Фирмино нямаше как просто да не вкара, извинете ме. Страхотен просто. Ево, това. Мачкай. Така. 58 минута 1-0 в наши полза, приятели. И Ориджи обаче виждам, че е получил контузия, която обаче не виждам да е някаква, която да е много тежка, тъй като той си продължава. Няма нужда от принудително изкарване. И мисля да продължа. Може и смяна да направя. Тук Симон Миньоле просто ни спасява. Добре, дайте ще го махнем Ориги. Макар и да не е достатъчно в кондиция. Така че си окей, да, ма както и да. Така, пускаме и Дани Стърич. Марко Горич мисля да го оставя до края на матча, тъй като ми остави много добри впечатления. Просто съм доволен много от него. Се надяваме така, че и през целия сезон. Добре. Лош изстрел. И сега нека видим какво ще се случва в последните така 25-30 минути до края на матча. Дани Стърич тъмън влезна и вече е готов с първата атака. Нищо интересно обаче не се случи в нея. Играчите на Хъдърсфилд отново ще търсят гола. Деян Ловрен обаче не позволява това да се случи. И нова атака за нас. Дани Стърич с прекрасен пас към Вайналдум. Вайналдум с удар право в ръцете на Дани Уорд обаче. Виж, следващия ни матч няма да бъде никак лесен. Играме срещу Тотнъм. Определено ще си едно от дербитата на Висшата лига. Какви са тия матчове, дет ми ги пускат още в началото? Аз състава не съм си подготвил още. Първия матч срещу Арсенал, трети срещу Тотнъм. Много бързате. Какъв извеждаш пас тук, Деян Ловрен няма сили просто и това май ще бъде... Добре.
Тъмън си виках, тия вкараха и Миноле се справи прекрасно. Ево. Ей, няма никой, бе. Ево. Жал Матип си е сам срещу вратаря. Аре бе, трябваше да вкараш такова човек. Такива си познали целият отбор напред. Определено се опитват да направят нещо. Дани Стърич обаче не мисли така. Тъмън си виках, вкарахме и какво се оказа, това отборът направо ми скри шапката цел матч ми спасява положението. То тъч не е ли за нас? Добре. Следващото Дани Уърт удържа, извинятаме, изстрелите на нашите нападатели. Вайналдъм сега с топката. Отнета му обаче тя. Той отново си я взима. И общо да си разменяме така топката с футболистите на Хъдърсфилд. И както виждате, победа с минимално 1-0 над отборът на Хъдърсфилд и продължаваме напред в купата на футболната лига. Да, между време забравих да ви кажа, че пуснах Дани Инкс под наем в Уотфорд, защото просто няма да има къде да го използвам и затова го пуснах там да събира опит на момчето. Евентуално като се върне да мога да го ползваме. Така. Само е трансферна оферта за Дани Стърич. Значи точно отбора, с който искам да направим една далавера. Така, сега ще видите за какво говоря. Извинете, че изчезнах за малко, но трябваше да проверя нещо. Така. Имаме на трансферите. Сега ще видите какво съм замислил, тъй като много от вас ми предложиха. Да, вече се сетихте за какво имам предвид. Така. Сега ще видите какво мисля да направя. Мисля да дам едни 15 милиона така. И Дани Стърич за Мауро Икарди. Какво да ви кажа? Мисля, че ще е екстра това. В смисъл, дадохте ми супер идея, защото да, замислях се за Икарди, обаче в последствие се седих, че мога да ми Дани Стърич към самата сделка. И така, направо го правим. Така, в следващия матч, приятели, ще наблюдавате сблъска между Ливърпул и Тотнъм. Мисля, че сме гости, ако не се лъжа, сега ще видим. Те пък не ми показаха оферта за Мамадуса, колко я доказвам. И сега нека видим. Така. Да, гости сме. Така е. Значи играем срещу Тотнъм на White Hart Lane следващия матч. И да, това беше всичко в този епизод от мен, както виждате, намираме се на 9-та позиция. Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате, да харесате нашата Facebook страница и до скоро, приятели!